Bären tür. Ödokar yedin, ürenir güden.
предстои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 7 до 17 май 2015 година Старопрестолният Търноград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. Шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте!